Заместник министър на икономиката и индустрията на Република България, Ваше превъзходителство, госпожи и господа министри, госпожи и господа народни представители, уважаеми госпожо областен управител, Ваше превъзсвещенство, уважаеми господин заместник кмет, уважаеми госпожи и господа заместник министри, уважаеми изложители, скъпи гости, добре дошли в Международен панел Пловдив. Dear Mr. Deputy Minister for Economy and Industry of the Republic of Bulgaria, Excellencies, dear ministers, dear members of the Parliament, Madam Governor of the region, Your Eminence, dear deputy ministers, dear exhibitors and visitors. Днес започва 78-то издание на най-старото индустриално изложение в България. В сложните и динамични икономически условия се стараем да бъдем полезни на индустрията и да създаваме възможности за нейното развитие. Международен технически панир е такава инициатива, която подпомага субектите и тяхната дейност да произвеждат обществени блага. Целта и на настоящото издание е да допринесе за обмен на идеи и решения, да стимулира инвеститорски партньорства, да популяризира иновациите в бизнеса и за бизнеса. Освен това, сме фокусирани върху динамичния свят на иновациите и ролята на икономическата дипломация в съвременната икономика. Today starts the 78th edition of the oldest industrial exhibition in Bulgaria. In the current complex and dynamic situation, we try to be useful for the industry by creating opportunities for development. The International Technical Fair is such an initiative that helps entities in their efforts to produce public goods. The purpose of this edition is to contribute again to the exchange of ideas and solutions, to support investor partnerships and to promote innovations by businesses for businesses. Furthermore, we are focused on the dynamic world of innovations and the role of economic diplomacy in modern economy. Днес посрещаме компании от 25 държави, които ще представят новости в своите браншове. Очертават се силни експозиции в машиностроението, енергийната ефективност, екологичното производство, електромобилния сектор и безпилотните летателни апарати. Изкуственият интелект непрестанно разширява обхвата на своето приложение и трайно иллюстрира тази тенденция. Companies from 25 countries will present innovations in their respective industries. We have strong expositions in the fields of machine building, energy efficiency, eco-friendly manufacturing, the electric vehicle sector and the unmanned aerial vehicle sector. Artificial intelligence keeps expanding its scope and illustrates the trend. Международният технически панир винаги е бил панорама на модерните технологии и разработки, които задават посоката и чертаят бъдещето. Азбучно правило е, че те са в основата на устойчиви икономически растеж. Затова са в фокуса и на българското правителство, което е ангажирано с благополучието на страната. Проспериращата икономика е възможна при общи цели и стабилно партньорство между бизнеса и институциите. С вяра и надежда можем да кажем, че днес тук отваряме врати на нови перспективи за сътрудничеството на Балканите, Европа и света. The International Technical Fair has always been a panorama of modern technologies and developments that set the direction and chart the future. It is a rule of thumb that they are the basis of sustainable economic growth. Therefore, they are also in the focus of the Bulgarian government, which is committed to the well-being of our country. A prosperous economy is only possible with common goals and a stable partnership between businesses and the institutions. With faith and hope, we can say that today we're opening the doors to new perspectives for cooperation in the Balkans, in Europe and the world. За нас е огромна чест да домакинстваме най-елитното и мащабно събитие, посветено на бъдещето в инфраструктурата и мобилността. Благодарим на Международната пътна федерация Европа и Централна Азия и българските им партньори за решаването на част от решението им да бъдат част от Международен технически панир 2024 с подготвена богата делова програма и високотехнологична изложба. Чрез събития като това ние изграждаме мостове между нации и култури, създаваме нови възможности за сътрудничество и насърчаваме глобалния растеж. We are extremely honored to host the largest top event dedicated to the future of infrastructure and mobility. We thank the International Road Federation, Europe and Central Asia and their Bulgarian partners for the decision to become part of the International Technical Fair in 2024 with a rich business program and high-tech exhibition. Such events allow us to build bridges between nations and cultures, to create new opportunities for collaboration and promote global growth.
За първи път в рамките на изложението се реализира и още един сектор на индустрията чрез провеждането на изложбата Textile Expo. Пето издание на форума за текстил и мода, което ще започне на 26 септември, с което ще задълбочим сътрудничеството и в този сектор. It is the first time another industry joins the technical fair, its Textile Expo. The fifth edition of this textile and fashion show is to start tomorrow, 26 September, and will contribute to our better partnership in the future. Позволете ми да изкажа специална благодарност към всички изложители, посетители и партньори, с които заедно създаваме тази панорама на модерната и иновативна индустрия. Special thanks to all the exhibitors, visitors and partners who helped us create this panorama of modern and innovative industry. Пожелавам на всички успешни сделки и полезни контакти. Благодаря за внимание. I wish you all successful business and good contacts. Thank you for your attention. Очакваме ли и на есен 2025? And we'll be looking forward to meeting you again at the Autumn Fair 2025. Сега бих искал да помоля доктор Давид Сукалински, заместник-министър на икономиката и индустрията на Република България, за приветствие и да открие 78-я международен технически панел. And now I'd like to invite Dr. David Sukalinski, Deputy Minister for Economy and Industry of the Republic of Bulgaria, to welcome the audience and open officially the 78th International Technical Fair. Заповядайте, господин заместник-министър. Уважаеми дами и господа, бих искал да благодаря за отправената покана за откриването на 78-то издание на Международния технически панел, който е изложение с дълга традиция и изграден престиж не само в България, но и в региона. Ladies and gentlemen, I'd like to thank for the invitation to open the 78th edition of the International Technical Fair, which is an exhibition with a long tradition and prestige not only in Bulgaria, but also in the whole region. Както всички знаем, тази годишното издание на Международния технически панел е посветен на сектори от индустрията, които стават все по-важни за икономиката, а именно енергетика, дигитални технологии, строителство, авиоиндустрия, машиностроене, както и индустрии, свързани с развитието на кръговата икономика и екопроизводството. As we all know, this year's edition of the International Technical Fair is dedicated to sectors of the industry that are becoming more and more important for the economy, namely energy, digital technologies, construction, aviation industry, machine building, as well as industries related to the development of the circular economy and eco-friendly manufacturing. Бих искал да отбележа, че изброените сектори имат значителен потенциал за създаване на добавена стойност и нови работни места, стимулиране на иновациите, както и за насърчаването на износа и инвестициите. I'd like to know that the above sectors have significant potential for creating added value and new jobs, for promoting innovations and for growing the exports and investments. Имайки предвид настоящата бизнес среда в глобален план, Европа отново поставя акцент върху развитието на индустрията, за да постигне устойчив растеж. В този контекст, за да се запази конкурентоспособността на европейската икономика, фокуса на политики е върху развитието на високотехнологични сектори, които се радвам, че са представени на днешното международно изложение. Considering the current business situation on a global scale, Europe again focuses on developing the industry to achieve sustainable growth. In this context, to preserve the competitivity of the European economy, policies are focused on the development of high technology sectors, which are also presented at this exhibition. В този смисъл искам да отбележа, че българската индустрия има изключително важна роля в икономиката ни, като приносът и към брутния вътрешен продукт е близо 20%. През изминалата година добавената стойност, създадена от индустрията, е в размер на 10,7 милиарда евро. Въпреки множеството кризи на глобално ниво, броят на работещите предприятия в българската индустрия е около 30 000 и относително стабилен през последните години. Therefore, I would like to underline that Bulgarian industry contributes a lot to the economy and to the GDP by almost 20%. Last year,
added value created by our industry amounts to almost 10.7 billion euro. There are 30,000 enterprises functioning in Bulgaria. Despite the multiple crises of the industry on a global scale, the number of working enterprises in Bulgaria is relatively stable over the last years. Приоритетните цели на правителството за развитие на индустрията са фокусирани върху намаляване на въглеродния отпечатък на индустрията, повишаване на дигитализацията на производствата, подобряване на ресурсите и енергийната ефективност и въвеждане на кръгови модели на производството. The priority goals of the government for developing the industry are focused on decreasing the carbon footprint of industry, increasing the digitization of manufacturing processes, improving the resource and energy efficiency, and introducing circular models of manufacturing. Успешното реализиране на комплексна индустриална политика ще повиши конкурентоспособността на икономиката, ще стимулира иновациите и инвестициите, ще създаде нови работни места и по-високи доходи, ще спомогне да се преодолеят регионалните дисбаланси и демографските проблеми на страната ни. A successful complex industrial policy will increase the competitivity of our economy, will promote innovations and investments, will create new jobs and better income, and it will also help overcome regional disbalances and the demographic problems of our country. В заключение бих искал да пожелая на организаторите и на участниците в 78-я международен технически панел в Пловдив успешно изложение и ползотворна работа. Бъдете здрави и благодаря ви за вниманието. In conclusion, I wish the organizers and participants to the Plovdiv Technical Fair successful work and good business. Thank you for your attention. Благодаря ви, господин заместник-министър. Сега ще ви помоля в дясно от тази страна на входа на палатата да превеждам традиционната лента за